И здравейте, хора! Както знаете, в предишния клип се опитвахме да отключим Колосус. И вижте сега колко сме близо. Направих някои други таскове. Сега ни остават само 200 точки. И сега мисля първите 160 от тези точки да ги съберем. С това таска трябва да атакуваме чудовища 2 пъти. Ама трябва да намерим ниво 1 чудовище, че да може да го атакуваме просто и така. А ето. Ниво 1 грифон. Така. Готово. Сега просто трябва да чакам. Стига да е 1 минута, за да стигна до там. Както казах в предишния клип. Ядосах се, защото тези войници не можеше да минат 15 км на крак за 30 секунди. Ама нищо. Като се там ще продължим клипа. Ами добре, те вече бих казал, че почти са там. Минаха право през този град. И сега чакаме само да стигнат до там. Не е много епична битката, ама както и да е. И сега трябва да го атакуваме втори път. Когато те стигнат до там. Ами добре, малко го пропуснах, обаче го атакувахме 2 пъти. Така че отидем тук. И да вземем това. Сега ни трябват само 40 точки. Толкова близо. В същото време обаче толкова надалеч. Добре, сложих клипа на пауза и останаха 5 секунди, докато не получим следващия таск, който ще го направим, дано да е лесен. Какъв е? Колега... стига де! Да купя някакъв пакет. И защо бих направил това? Има ли такива с виртуална валута, де трябва да дадеш? Този. Това. Добре. Това е безплатен, значи. Супер. Това ли беше? Отключихме ли Колосус? Не го отключихме. И добре, да видим какви други неща може да направим. Да събираме ресурси за 1 час. Няма начин да направя това. Има начин, обаче е много необяснимо трудно. Да изчакаме, докато може да сменим и тези таскове за други. Когато това се случва, да ритнем и този човек в бездънната яма. И получихме 5 диаманта. Супер. Добре, какво друго може да направим? Да атакуваме някой село. Да увеличим територията си, може. Искам да имам 10 000 войници. Какво стана? Добре. Добре, какво може да направим? Този човек и тук вече знаем, той има 8000 войници. Иначе какво може да направим всъщност? Може само мачи да чакаме. И чакай, добре, не сме тук. И тук сме, добре, както е. Оле, има ниво 4. Гледа право долу към нашето градче. Сега ще го пази. Добре, има и ниво 4 слон, който много искам да унищожа. Сериозно обаче. Дали да атакуваме? Добре, някой може ли тук да атакуваме?
Всичките играчи, дет бяха слаби, сега ги няма и не съм ги атакувал всичките аз. Нещо не е наред тук. Добре, какво може да направим всъщност? Нямам идея, освен да атакуваме тези деца от и тук. Всъщност колко са около нас? Тук знаете ли преди колко повече хора имаше, бе? Всичките сега ги няма. То повечето пък отидоха и тук. И тук вече ги няма. Само тук ли са останали? И там вече почват да привършват. Нещо не е наред. Тук нещо не върви на добре. Как може да поправим този проблем? Така. Добре. Дори не мисля, че може всъщност да се поправи този проблем, тъй ще просто знаете какво просто ще се влезе. Вътре тук. Може ли да... не може да ги рестартираме. Добре, да видим сега. Коя те може да ги направим? Да купим един пакет. Не, това не го можем. Да събираме ресурси за 1 час. Това го можем, обаче отнеме цял час. Много близко сме. Дали просто ще изчакаме няколко часа и това ще бъде. И преди да свърши клипа. Супер! Странно как, когато падне човек в бездънната яма, получаваме храна и ресурси. Както и да ще се видим в следващия клип. И да виждане. Абонирайте се и лайк.